Браво! Пази, пази, пази! Браво! Момичетата са на плажа. Давай, ритай, ритай, ритай. Давайте, момичета, ритайте. Браво, Тони! Давай! Не, то се правил така. Алекс е като торпедо. Ти беше да го виждам през пащи гледа да кърече перче. Аз не го откинам. Ох, как не оцели! Браво, тате, браво! Опа! Алекс ще ступа някой. Браво, тате. Опа. Куда на бата? Давай на тази. Браво! Вика, давай! Давай, давай, Сиона! Оф, как се сритаха с Тони. Браво, айде бяга, Алекс! Давай, бързо, бързо, бързо! Алекс! Давай! Давай, бързо! О, ужас, гол! Не можах! Оп, тръж! Браво! Давай, давай, давай! Бърто! Айде, айде! Мига! Бързо, бързо! Пазете вратата, не стойте така! По-натам идете! Да, Алекс, къв шут! Ти имам проблем с фото, извинете, че...
малка, бе! Айде, Вики! Браво! Дръж топката! Супер! Вацов, земя, земя! Ух, за малко! Как ще завлезе? Браво! Ето го шампиона! Пази! Пази! Пази!